Каква е магията на формите и чувствата? Това ни разкри поне до някъде тази вечер Галерия Средец към Министерството на културата съвместно с фондация Помогни на нуждаещите се. Експозицията обедини оригинални проекти на един от най-големите създатели на български килими от миналия век, Димитър Велев. Бяха представени и живописни творби на неговата дъщеря, художничката Мария Велева. А тя е била и сценограф в българската национална телевизия. Индустриалец, учен, художник, познавач и ценител на българското килимарско изкуство. Такъв е бил Димитър Велев. Основател е на една от най-големите килимарски къщи у нас и на първото ателие за гоблени. Самият той също се е занимавал с тъкан и багрене. Всеки един орнамент, всеки детайл и всеки цвят в проектите му разкриват стремежа на автора към родната красота, към вечното и непреходното. Основното беше да съхрани българската орнаментика в тези проекти за килими, защото всичко друго е познато по света, но такова нещо, това е уникално и единствено. Любовта към българското е втъкана с истинско майсторство във всяко едно произведение на Димитър Велев. И точно тази любов е наследила и неговата дъщеря, но и изразява по свой начин, като рисува българката в цялата й мащабност. Те са много по-чувствителни и представях тяхните чувства, емоции, скърби и радости. И съм се мъчила това да отразя в картините, дано съм успяла. На необикновената изложба, съчетала в себе си таланта на две поколения, ще може да се насладите до 27 юни в Галерия Средец. С тези кадри, насищащи зрението с багри, завършва и тази емисия по света у нас. Нашият екип ви пожелава приятна почивка и лека нощ, уважаеми зрители.